През април тази година се проведе специална сесия на Общото събрание на ООН по проблемите с наркотиците. Тя приключи с заключителен документ, който беше подкрепен и от България в качеството и на страна член на ООН. Относно този документ, Европейския съюз даде предварителни насоки, които също са подкрепени от България в качеството и на член на Европейския съюз. В тези документи можем да открием някои препоръки по отношение на политиките по наркотиците, които за сега не откриваме в практиката на България. Във връзка с събитието Фондация Инициатива за здраве и Център за изследване на демокрацията проведоха обща пресконференция, на която представиха резултатите от направените проучвания по темата. Европейската позиция определя хората, употребяващи наркотици, преди всичко като хора в нужда от грижа, лечение и внимание. В България притежанието на наркотици продължава да бъде криминализирано и практически това превръща хората, които употребяват наркотици, по-скоро в престъпници, отколкото в хора, които имат нужда от грижа. Друга много сериозна препоръка на тези два документа е това политиките, решенията, които се взимат в тази сфера, да се основават на данни, научни доказателства и да се взимат с широкото участие на гражданското общество и на широк кръг експерти. За съжаление, в България решенията, които се взимат, изключително рядко се основават на данни, оценки и проучвания. В повечето случаи това са решения, които се взимат въз основата на обществени нагласи, въз основата на някакъв тип инерция в политиката, на схващания на отделни хора, не се провеждат проучвания, не се прави оценка на въздействие на законодателството или на въздействие на прилаганите до момента политики. И също така в този процес почти по никакъв начин не е включено гражданското общество. Националният съвет по наркотични вещества е структура, която не включва представители на гражданското общество. Рядко има практиката да се консултира с такива и да взима тяхното мнение под внимание и провежда закрити заседания. Нещо, което считаме, че няма място в демократична Европа в 21 век. Това, което не се прави, е да се изследва какъв е ефектът от наказателната политика. Няма проучвания каква част от тези лица, които се вкарват в затворите, след това извършват нови престъпления. Няма и такава статистика. Няма статистика на ефекта от програмите, които се провеждат в затвора с лица, употребяващи наркотици, доколко те, след като излязат, се връщат отново към наркотиците, вършат нови престъпления и така нататък. Докато това нещо не се направи, е обречена всяка една такава наказателна политика, тъй като тя стъпва на пробата и грешката, което е абсолютно неефективно. Препоръчва Европейската комисия да се въведат алтернативни мерки на лишаването от свобода за хората, които имат зависимост и извършват леки престъпления, за да може по този начин да се намали нивото на криминален рецидив, тези хора да имат някакъв шанс чрез лечение да престанат да извършват тези престъпления. Нещо, което трябва задължително да се направи, е по-гъвкава система от наказания за лицата, употребяващи наркотици, така че съдилищата да имат възможност да преценят във всеки конкретен случай дали едно лице, което употребява наркотици, извършило престъпление, има шанс да се поправи, има шанс да му се въздейства, без то да влиза в затвора. Така че на базата на тази преценка да се налагат и алтернативни наказания, най-вече пробацията. А това, което ние предлагаме и което се основава както на наши проучвания на ситуацията в България, така и на опита на много други държави, които сме изследвали, е преди всичко да отпадне наказателната отговорност за по-леките престъпления, свързани с наркотици, най-вече за притежаването на малко количество наркотик за собствена употреба или така наречената еднократна доза. Там трябва да се търсят други механизми, тъй като наказателната политика първо е много скъпа и второ действително е неефективна по отношение на подобен род деяния. В затворите няма никакви алтернативи, никакви възможности за лечение на зависимост, въпреки че около 10% от хората, които отпадат от лечебни програми за зависимост, отпадат поради влязла в сила присъда и практически те нямат никаква възможност да продължат своето лечение в местата за лишаване от свобода. За самото изпълнение на наказанието лишаване от свобода, за тези хора, които така или иначе стигнат до затвора,
да се предлагат програми и услуги минимум равни на тези, които съществуват навън в общността, да се гарантира поне на лицата, които преди да влязат в затвора са били участващи в някакви такива програми, да имат възможност безпрепятствено да продължат да участват, тъй като един от основните ни изводи е, че всъщност тези лица нямат никаква възможност да продължат терапия, участие в програми и така нататък, понеже веднъж влезли в затвора, те нямат достъп до тях. За целите на този филм Фондация Инициатива за здраве изпрати покана за участие до Националния съвет по наркотични вещества. Отговор от институцията не последва. На 7 юли беше проведено второто годишно редовно заседание на Националния съвет, на което специалната сесия на ООН за наркотиците не е била в дневния ред. Тя не е спомената и на първото годишно заседание на Националния съвет по наркотични вещества. България не изпрати официална делегация на събитието. На него присъстваха постоянните представители на България за ООН в Ню Йорк. Няма как да не зададем въпросът: кой и как прави политиките по наркотиците в България? Sagittarius.